Марсо, много тежък матч. Какви са ти първите впечатления след тази загуба? Реален ли е резултат? Най-гадно е дуспа, нали? Според мен е 2 на 0 нереално. Те не пресигам много на наша вратата. Като се коментира преди, кога се играе срещу голяма класа, голям отбор, не мога да я спи една секунда. И първи гол става гадно. Наша грешка, защото Ерик се наказата поле, не мога да контролира топика, да удара съм. Ама това е футбол, може да остана. При резултат 1 на 0, какви шансове щяхте да имате? Аз коментирам след малко, аз съм много оптимист. Аз никога влиза на терена да мисли на загуби. Винаги, според мен винаги има шанс. Няма значение също кой игра. Да се направи добре подготовка, да учили с къде има грешка и да чува там да се направи най-хубав матч за нас, да видя какво може да се направи там. Много тежко ли беше? Много пресираха, много здраво играха, много агресивни. Те е един отбор, който много позиционира, много компактен. Ама си виждам, те не са агресивни. Те гледам и чакам, грескам за контратаки. Те дава място някой момент да се игра. Ама е голяма класа, голяма класа. Не мога да я спи една секунда и според мен ние дава тази секунда за те и те вкара първи гол. Дуспа, това е вар, това не мога да се коментира. След като ви вкараха гол тогава, като че ли по-смело погледнахте към тяхната врата, изнесохте играта, започнахте да играете така, както като че ли трябваше? Излете и първи гол, отказа? Да. Те почваме в това време с малко, по-вече агресия. Не агресия, те очива малко напред, пресира там на ние си на нашата арена. Ама ние върви добре, според мен ще се прави добре матча. 2 на 0 накрай, тази гол на вар е малко гадно. Ама това е футбол. Се вижда там какво няма да се направи.